Как всъщност от храната ни се произвежда енергия, например за работата на мускулите, или за концентрацията, или за производството на топлина, когато навън е студено? Превръщането на храната в енергийната валута на тялото, аденозин трифосфат, става в митохондрите. Това са малките енергийни централи на клетките. Те може да са по няколко стотин или дори по няколко хиляди в някои клетки. Там се случва всичко и процесът се управлява от едно много интересно вещество. Това е коензим Q10. Той е в най-голяма концентрация в митохондрите и управлява така наречения процес на горене. Чудото на живота е това, че се случва при температура от 37 градуса. Q10 отговаря за това. Той направлява и катализира тези процеси и така произвежда аденозин трифосфат. АТФ е валутата, с която се заплащат енергийните процеси в тялото. Всичко, за което е нужна енергия. Както споменахме, работата на мускулите, но също така процесите на заздравяване и регенерация, умствена концентрация. Q10 може и много повече. Страничен продукт от произвеждането на енергия са свободните радикали, които, когато не бъдат достатъчно бързо неутрализирани, водят до оксидативен стрес и съответни последващи вреди за тялото. Q10 управлява производството на енергия и защитава от оксидативен стрес. Той е истински многостранен талант. Нуждата от него е повишена в периоди, когато се нуждаем от повече енергия и произвеждаме повече енергия, като например при спорт и при стрес. Повишеният прием на Q10 може да поддържа и подпомогне работоспособността в тези периоди.